Изглежда като безгрижна млада жена, но това е илюзия. Тя има тайна, носи рана и живее с една цел – да отмъсти. Лейля – любов и справедливост. От 12 декември премиера по BTV Story. Мразите! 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 Да мразиш някого е по-добре от това да го обичаш. Любовта те прави слаб. Татко, спи! Тати! А омразата винаги прави човека по-силен. Ще те накарам да си платиш за всичко, което ми стори. Как се казваш? Еля, сега е мой ред. Аз няма да се сминя. Лейля – любов и справедливост. Гледайте всеки делничен ден от 20 часа. Премиера по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир. Лавилиджино и Лейла. Не смъртта ни е разделила, а съдбата. Изкопали са гроба, прецизно като поколец. Госпожо, къде е тя? Ти ме изложи. Вие мъжете сте глупаци. Всичко, което поискам, трябва да се изпълнява. Малко по малко, госпожо Нур. На час по лъжичка ще ви разкъсам. Искам да кажете тук пред всички, че за следващите откривания ще ме подкрепите. Не. Не се занимавай с дявола. Нур има ли несъбратовчеди? Химия, срещу която не можем да се борим. Само това ли? Днес Еля предаде Лейля. Когато човек остави живота си на чужда милост и желания, неминуемо става нещастен. Пръстенът, който ти подарих, оставила си го в чекмеджето ми. А какво? Да го дам на Джерен ли? Стига! Стига вече! Сасим нулева и Нур е нулева. Кажи Нур, чие дете е и пак? Какъв тън си ти, Нур? Вие всички сте грешници. В какво попаднах? Какво се забърках? Проклети да сте всички! Един по един ще ви подпаля. Лейля – любов и справедливост. Премиера всеки делник от 20 по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир. Мисля, че няма да успея. Майче, още обичам брат ти. Сложи ли лекарство в чая на Ферда, за да я отровиш? Това не е убиец. И няма тук така да напусне жена си, с която години наред споделя този грях. Време е да те намеря, Дживан. Но къде? Скъпа моя любяща мащехо, идвам. Ще ми дадеш обяснение за миналите 24 години. Имаш ли пръст в тази работа, синеочке? Всичко е било лъжа. Потикна ме към един път, но не мислиш къде ще ни отведе. Моля те, прегърни ме. Всички около мен, всички в живота ми, всеки ме предава. Всеки. Ти си Лейла. Моята Лейла. Мислех, че ще ми е трудно да взема това решение, но не беше. Искам развод. Имам план, който да сложи край на рода Илдъс. Помниш ли това място? Никога няма да забравя деня, в който ме изхвърли тук, Нур. Мисля, че се припознахте. Не, човек познава стоката, която
която е родил. Хванала си тигър за опашката, а тя няма да спре. Интригите, които въртиш зад гърба на готвачката, не ме засягат. Лейля. Любов и справедливост. Ще ти подготвя край, какъвто заслужаваш. Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Вие много подценихте Нор. Много. Най-вече моето клето семейство. Лейля, много ме тормози. Ако лъжа, да пукна и тук на място. Щупи ми ръката! Взела е синджирчето ми. Кажи ми, че не си го направила. Какво? Сине, дайте им каквото искат! Лейля! Лейля. Любов и справедливост. Толкова ме е страх да не заприличаш на Нор. Много ме е страх. Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Лейля! Това момиче е враг на семейството ни. Удари ми един, а? Защо ми един силен шамар? Моля те, само веднъж. Нур и Еля не могат да останат под един покрив. Всеки момент може да избухне нова криза. Ти си лъжкиня. Мразите. Еля да си заминава. Повече не желаем това момиче в този дом. Лейля. Любов и справедливост. Еля! Не дей! Не дей! Моля те, не дей! Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Ще убие Еля. Знаех си! Знаех си! Ние откраднахме живота на това момиче. Проклетата ти съвест! Не знаех какво да правя. Затова реших да ти кажа. Дъщеря ти си играе с огъня. Лейля. Любов и справедливост. Най-големият ти страх беше да не заприличаш на Нор. А стана още по-лоша. Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Закъсахме я, Нур. И то много. Ако не Лейля, то Туфан ще ни види сметката. Кой си ти? След като ме извикаш, ще говориш. Тази нощ всичко ще приключи. Не може да бъде. Туфан? Не. Лейля. Любов и справедливост. Приключих с Лейля, ще изчезна за известно време. Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Идвам, Нор. Лейля идва. Боже, покажи ми изход. Имахме една чиста сестра и ти успя да я завлечеш в нашия мръсен водовъртеж. Дай ми златото! Нищо друго не искам! Дай ми златото! Лейля. Любов и справедливост. Дживан? Дживан, сине, добре ли си? Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Попитал си Нур, кой е бащата на Дживан. Туфан ще го убие. Не. Мали! Не. Това е дребна, незначителна болест. Ще я преборя, не се тревожи. За да оцелее Дживан, от кръвта на тези двамата е нужен нов брат или сестра. Лейля. Любов и справедливост. От всичко можеш да избягаш, но от мен никога. Добре, татко, ще сляза. Отстрани човек ще реши, че съм неизлечимо болен, моля. Така те искам. Браво, да можехме и ние да забравим всичко. Да можехме. Ако го обичаш, измъкни го от ръцете им. Джерен, Любими! Дживан няма да умре. Той е като майка си. Няма да си тръгне без да вземе каквото иска. Лейля. Ще те убия. Любов и справедливост. Премиера всеки ден в 20. По BTV Story и на Вою 7 дни преди ефир. Ти ще решиш моя проблем, аз ще спася живота на твоя син. Искаш да убия някого. Дживан няма да разбира, само това ми е условието. да, аз си отивам, майко Гюзипе. Този път си отивам. Добре, че си толкова влюбена в сина ми. Лейля. Любов и справедливост. Дживан? Дойдох. Премиера всеки ден в 20. По
битови стори и на Вою 7 дни преди ефир. Остаря ли, Нор? Никога. Нор, Да ти падне камък на главата. откакто онази жена дойде, нещо в тази къща се промени. Аз съм лош човек. Нур, тя ме спаси. Сърцето ми е обвито от злоба. Навсякъде ми се изпречваш, Лейля. Но вярвай ми, в сравнение с хората тук съм ангел. Лейля. Любов и справедливост. Премиера всеки делник в 20. По битови стори и на Вою 7 дни преди ефир. На Босфора се е появила русалка. Аз съм влюбен в теб. Краят е близо. Братле, в огромна схема сме. Нито Нура икономка, нито Малия е шофьор. Боже, Боже, да не би да убивам хора за удоволствие. Правя го, защото се налага. Тази жена е истински дявол. Да ви е сладко. Лейля. Любов и справедливост. Аз съм виновна за всичко. Финалът във вторник от 20. По битови стори и на Вою БГ.